Това е поредната седмица, белязана от голяма трагедия на пътя. Двама влюбени бяха пометени от млад шофьор, който беше превишил два пъти позволената скорост. И отново започна офанзивата на експертите. Какво се случва след всяка по-фрапираща катастрофа? Като тази с другиране Георги Семерджиев, който уби две млади жени в София миналото лято. Слагат камери на мястото на инцидента, започват акции срещу пияни и другирани шофьори, говори се за по-високи глоби. Действа се на парче според симптомите. Не се търси причината. Лекуваме рак с аналгин, вместо да го режем. И тежките инциденти с фатален край на пътя продължават, въпреки строгия контрол. Всъщност, проблемът е системен и трябва да се започне много отдалече. В подобни случаи се обвиняват полицията и пътната инфраструктура. И никой не говори за семейството и за възпитанието на децата от най-ранна детска възраст. Родителите не се замислят, че когато шофират без колан, бързо, рисковано и правят нарушение на пътя, детето на задната седалка ги гледа, попива и след това копира тяхното поведение. Министерството на образованието така и не направи задължителни часове по пътна безопасност. Сплотената гилдия на автоинструкторите се съпротивлява срещу дигитализацията на курсовете, защото така ще има повече контрол. Че сме в дъното на класацията по жертви на пътя в Европа е ясно много отдавна. Същото е като с правосъдието, което постоянно реформираме на парче. Така, както сега, могат да сложат легнал полицай и постоянно действащ светофар на мястото, където загинаха и Явор, и Ани. Но на много други места няма да сложат. И там ще загинат други хора.